последното разширение на резервата е 92 година. Това директорите трябва да го знаете. Тогава ли влезнаха тези територии вътре? Тези територии са били от самото начало. От 53-та година? 53-та, както е основано. Това исках да кажете в национален това. Колко е компетентна администрация? Ниви от 53-та година са вътре в резервата. Това директор на партия го казва, много е важно. Там в определението на границите на партия, знам, че са участвали ваши години. Да, за резервата го говорим. Отлагането тогава на границите, така че вие мислите, че сте добре запознати. Да, значи 53-та година още нивите са влезнали в резервата. Това го казва директор на партия, искам хубаво да се запише и да се знае. Искам само да обърна внимание един от проблемите при наказването на тези дейности, че на местно ниво ние имаме проблем с вършене на наказателната процедура. И сега ще ползвам вашата аудитория. Това има такова вършене, защото последното наказателно процедура никой не може да бъде. Господин Диклиев, колко наказателни има връчени до сега, знаете ли? И семейството. 2016 до сега има 22. Точно така. В зони, в които са резерват, нали така? Не, в резерват са, нали са в резерват? Колегите, ако обичат... може ли на съседния мой колега пастир от 10 години да няма един акт в този същия резерват? Това какво е? Имаше една дума корупция. Не казвам факти. Ще съберете всички животновъди в Калафер и ще го изправим този човек да видим дали там в резервата, дали си кои животни. Това е проблем не само при... Да, проблем е. Нарушители във всяко естество. Двойния стандарт е голям проблем. Ние намерим проблема, констатираме го, стигаме до наказателно постановление и никой не може да го изпълнява. Не е вярно. Тук лъжите директно, колко връчени наказателни постановления имат Тодор Диклиев и неговите родини? Колко връчени има? Не, колко връчени има? Няма да се повтаряте. Цирковете